Елохим мир, изпращаме любов от своето сърце. Елохим мир, усилия в обстоятелства прилагаме. Ангели, елементали, в смирение ни Богу сме предали. Всичкия гняв и воинство, избирайки тихото достоинство. Елохим мир, градим сега в хармония, запазваме вътрешно спокойствие. Водовъртежа ни житейски духовния път избираме в равновесие. Елохим мир, борбата е в нас, но не срещу ръжена, срещу людете. А когато стихне шумът в труден час, светът удържа изблик на масите гневните. Елохим мир, влей в нас средния път, пътя в център между алфа и омега. Елохим мир, отблагодаряваме се с труд и нека сърцата постигнат сговор навеки. Мира в мен избирам аз в космична градивност и във вяра. Мира в мен възпявам с глас, смирено аз дълга изпълвам си с Божа мяра.